Забрадените правоверни мюсюлманки не ги разбирам, но никой не изисква това от мен. Те живеят по определен начин, различен от повечето български жени. Понякога сами го избират, но понякога някой избира вместо тях и това е драма. Аз разбирам живота си на земята, преизпълнен с емоции тук и сега. И гледам на женската красота по друг начин. Интересно е, че само до преди няколко години това явление в България не съществуваше. Не мога и не искам да правя оценка дали избора на покритата жена е правилен или не. Не ми е това работата, нито пък целта на този филм. Просто искам да разбера защо. Защо мюсюлманки, изповядващи канонично исляма от арабския свят, например, отивайки да живеят в Западна Европа, започват да се обличат от европейските бутици и доброволно свалят кърпите от главите си, а в България започнаха да се покриват с дълги манта и шамии. Коя би сложила такива очила? Аз бих сложила кои тези, например. Би ли си купила? Не съм мислила. Имаш ли слънчеви очила? Да, имам у нас. Тази Да. Харесваш ли се? Да, много. Аз по принцип много обичам модерните неща. Да, обаче трябва да има един синхрон между религия и мода, нали? Ох, сега ще отпадат всичките. Обичаш модерните неща? Да, стига да са в рамките на нашата религия, да може да може да отговарят на религията ни, пак казвам. В смисъл, Как се съчетава едно толкова консервативно облекло и една модерна? не е консервативно, в смисъл една мюсюлманка може да бъде модерно облечена, обаче да не е с нещо прилепнало, например от рода на тесните панталони, ризите, защото не е красиво просто и най-вече не е от нашата религия. Примерно с една дълга прола, с някои по-модерни жилетки и така нататък може. Защо? Не. Интересуваш ли се от мода? Да, много. Интересувам се и не смятам, че религията е една консервативна исляма. Точно една консервативна религия, по-скоро Аз казах, че облеклото е консервативно. Да, но все пак някои така го свързват много. Една мюсюлманка трябва постоянно да е с така някакво горнище, изобщо да не е облечена. Това не е така, просто исляма не ти пречи на това как да бъдеш. В смисъл, трябва да бъдеш облечен, нали, пак казвам, да не се очертава. В смисъл, тези блузки сега, където гледаме там. Нещо... Никога ли не си носила такива дрехи? Не съм. От кога ходиш с кърпа на главата? И аз от 1997 година. Последната година, защото завърших тук икономическа гимназия в Мадан. Последната бях вече с забратка. На дискотека ходила ли си? Не, с забратка не. Не, преди това имам предвид. Преди това, да, ходила съм преди това. Доста преди това, защото имаше един период, в който доста преди да се забрадя не излизах вече на дискотеки, защото не ме вълнуваха. Това не беше от моя интерес. Аз просто бях в друга насока, нали? Да прочета книга, повече ме вълнуваше, да излезна с приятелките си така на кафе, да науча нещо ново, отколкото да ида да се забия в някое заведение и да затъпявам. Не мога да проумея просто как мога да излизам от къщи и да не съм така. Въпреки, че съм била такава и аз. Обаче вече съм убедена, вече вярвам и не мога да го проумея. Вашите майки така ли ходеха облечени? Майка ми, за съжаление, почина, но не ходеше така облечена отчасти. Тогава хората не бяха запознати. Те вземаха покривалото като украшение или не знам. Те не бяха покрити
така. До тук някъде. Наистина като... Не знам за какво вземали карпата, за дрехали за украшение. Не бяхме запознати с религията наистина. През комунизма се постараха да спрат и християни, и мюсюлмани да изповядат своята религия. И майка ми не ме видя така. Аллах изпраща аети, които да въздействат върху убеждението. Той не изпраща веднага сега вие се покрийте или вие забранен ви алкохола и така нататък. Първо се работи върху убеждението. Човек сам да се убеди върху това, че има някаква висша сила, която стои над него и откъде всъщност той е произлязал. Така след като човек вече се убеди в това, че има Създател, той започва, вече го обиква и започва да изпълнява неговите задължения. Кога се заболихте? Ами аз, кога? След като се омъжих, съм се забратила. След като родих дете, нали, тогава се забратих. Малко по малко. И аз съм била, нали, съвсем друг начин на живот съм водила. Всъщност, нали, от такова семейство сме от мюсюлмани, но просто всичко това нещо, нали, преди години е било потискано. И просто, нали, нямало е тия неща. В момента, нали, сега има много литература, човек може да се информира, нали, свободно, нали, вече всичко се процедира и може да се разбере, нали, за какво става. Просто като преди, нали, не сме знаели много работи, просто основни работи не сме знаели. На каква беше реакцията на съпруга? Ами, той също искаше да се забрадя. Няма. От ревност ли? Не от ревност. Просто повярвахме. Малко по малко навлезнахме в... А така е по-сигурен в жена си. Не, той също е мюсюлманин. Защо? И това, нали, действие не се... Защото мъжа казва или някой ти казва. Това е въпрос на личен избор и трябва самия ти да го избереш. Да не го правиш заради някакви други цели. Това нещо е налагано, няма смисъл. Той си губи смисъла. Когато не е в името на Аллах, няма смисъл да се покрива жената. Когато е налагано от родители или от съпруг, то трябва да бъде лично нейно решение и по никакъв начин да не бъде да има въздействие, външно въздействие от страна на семейство, родители и така нататък. Вие кога се забрадихте? Преди 2 години. Моят съпруг не е имал нищо, напротив. Също. И така както... Какво не е имал нищо против? Не е имал, напротив, защото ние попитахте така, дали съпруга й е наложил това нещо, понеже той е мюсюлманин. Било е лично мое решение и той се е съгласил. А съпруга ви? Той доволен ли? Сега да, но в началото не бях сигурна дали ще ми позволи, но той нищо не ми каза. Значи това не е изискване на съпруга? В никакъв случай. Даже се страхувах дали ще ми позволи да ходя така облечена, защото и той не знам доколко беше запознат с религията. Аз съм се покрила преди 3 години и до тогава четях, запознавах се и така случайно ставаше. Вестник, книжка, не да седна като по задължение да чета, някой да ме кара. И един вестник привлече интереса ми, превода привлече интереса ми, книги и така разбрах за моята религия. Както казва Еди Хал, обикнах моят Създател. Разбрах смисъл на живота. Какъв е смисъл на моя живот? Защото преди, колкото и да е щастлив човек, винаги нещо не му достига. Може да е малко, но... А сега съм толкова спокойна и съм сигурна, че макар че и аз имам разум да избирам как да постъпя, има друг по-висш разум, който се грижи за мен. Какъв е смисъл на живота? Смисъла на живота, човек трябва наистина да мисли за този живот. Не трябва като се покрие, като се отдаде на религията, да каже, аз ще вярвам, ще се моля. Смисъл на живота е да се подчиниш на Създателя, а той е казал как да живееш. Той е просто Корана, един житейски самоучител. Там са поставени всички въпроси, които те интересуват. Това е смисъл на живота. Да се подчиниш на Създателя, оттам нататък проблеми няма да има. Слушам ги и си мисля. Има ли нещо, което се случва в този свят и те да не могат да го обяснат с Корана?
Защо и най-правоверните мюсюлманки не са избавени от земните нещастия, не са по-щастливи, не са по-малко уязвими от друговерките? Мюсюлманите първо обичаме Аллах, Създателя на земята и на небесата, после Мухамед салалаху алейхи васелям, после родителите, послушанието към родителите и после роднини и нататък. И децата, и те влизат. Мислех, че всяка една майка обича първо децата си. Тя ги обича, обаче на първо място е Създателя. Сутринта се събуждаш и денят ти започва с измиване на лицето, примерно правене на закуската за семейството. Какво може да те зарадва през деня, през този ден? Всичко ме радва. Всичко. Да видя едно коте, да видя една птичка, това ме радва, всичко ме радва. Защото знам, че това е от Създателя. Радвам се и нищо да не видя, пак се радвам. Защото при мюсюлманина денят започва с намаз, нали целият човек взима миести частите на тялото. Той се пречиства. Той е спокоен. В сърцето Аллах му вдъхва спокойствие. Той знае, че каквото и да се случи, Аллах е с него, ще му помага. Знае, че и да умре, нали, с позволението на Аллах може да влезне в дженнета, в рая. Зато и мюсюлманина е спокоен, всяко нещо го радва. А какво може да те натъжи? Може да ме натъжи това, че съм се отдалечила от исляма, от религията. Само това може да ме натъжи. Може ли нещо да те просълзи? Кога си плакала за последно? Може да ме натъжи това, че умират мюсюлмани. В цитата от Корана се казва وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Казва Аллах Субханаху ва Та'аля, сътворих аз джиновете и хората единствено за да ми служат. Ходила съм на дискотека тук в Чепинската, в Хавай. Обаче това беше още преди да открия истината и да разбера каква е сладостта на исляма. И сега, съжалявам за това, че преди съм ходила на дискотека. Защо съжаляваш? Защото, не знам, може би Аллах Та'аля може... Не е правилно ли да ходиш на дискотека? Да, по принцип не е правилно, защото ти там като идеш, сега приятелите ще започнат, сега малко да си пинем, нищо няма, ти станеш, виж колко е хубаво, някакви ти ще пиеш алкохол, после нещо друго да правим, с момчета нагоре-надолу и някакви такива. Затова просто. С една дума да си запазиш духа жив. И достоинството. Да. Ти ако днес, например, както гаджетата, ти ако днеска си с едно момче, хайде да те целуне, то ще целуне. На другата седмица си с друго момче, пак да те целуне, то ще целуне. И ти така всяка седмица се раздаваш на различни. Какво ще остане от твоето достоинство?